Това е BG Gaming Talk. Място, където няма да те уча как да станеш про, защото и аз не съм. Но пък ще бъде интересно. Днеска ще пробваме, като за първи клип, Roblox Arsenal. Нещо, доколкото чух от един мой приятел, вече са махнали някои оръжия, преебали са някои оръжия и има оръжия, деца баш отврат. И аз тъй както не съм играл Arsenal от бая време, мисля, че се заслужава, така че без да задържаме повече този момент, да скачаме към играта и да започваме. Чакай малко, защо съм с този аватар? Добре, така вече е по-добре. Без да задържаме повече, направо да скачаме в DC. С тази щупена мишка не виждам как ще игра много добре. Снайпери са. Изпусна. Добре, това определено са едни от най-ужасни снайпери със сигурност. И отричам да изкъвиш мамка му. Ако не свърши бързо. Толкова ми кляка да му... Сериозно, това ще му е... Окей, кажем мен също е едно от най-добрите неща. И ако сега видя, че не е той, а някакъв друг буклук, аз съм прав, ще изям. О, да! Успяхме най-доброто! Най-доброто се падна! Мамка му, че и сега не му оцеля никой. Благодаря, че ми казаш, че не е моя вината. Айде не то го пре. Толкова бързо минах, че даже нищо не можах да видя. О, тук отрепах някой. Тост няма. О, това е хакер, това е хакер. Той е хакер, видяхте ли колко ножки наби? Аз вместо да снимам, те да се каже някакъв нормален клип, то пък взе, че пък игра с хакер. Ти вече ме изненада. Опа! Кой ще трепиш, бе? Кой ще трепиш? Окей, смяна на сървърите, хора. Няма да игра с този хакер. То пък за първи клипи взе, че пък ми изкача някакъв като обича да мами. Дай по-добре. Чай сега, повече са на покривите. Айде, един отрепахме. Как успях да го пропусна, то си аз не знам. Окей, колко пъти го пропуснах това подред? Добре, взех един кил, ама това, че съм вътре не ми помага въобще. Чай сега. Атай! Кацай! Кацай! Мамицата му. Добре. Определено не съм във форма вече за тази игра. Което не е окей. Викам се, че ще хвана някой, ама нищо не успях. Окей, знам идеята каква е. Тъй. Нищо не направих. Добре, определено не ми върви. О, този го хванах. Опа, ти ли ще ме целиш, бе? Този го свалих. Добре, да започваме. О, това бива, той бива. Ей, сега почвам.
Айде, главичка! А тъй. О, това е пушка. Фак, пропусах. Успяхме. Задържаме се. Контролираме. Добре, свалихме го. О, дабъл кил. Супер. Един господа, какъв буклук ли съм пропуснал. Определено трябва да се стегна малко. Опа. А те... Няма да ги оставяме да ме контролират. Фак! Троните ми свършиха и сега са да ме отрепят. А те... Добре, контролираме мача, опа! Ето спеда... И с базуката. Между другото, това игра... Може да се каже Арсенал, че никога не съм я харесал. Оу! Той беше добър удар. Определено после ще имам да си оправям звука. Мамцата му. Тук пропуснах всички си изстрели. Невероятно. Чай са. Окей, това оръжие определено има някакъв делей. Това оръжие определено има някакъв делей. Сега вече да искам да скоча не мога. Сега вече мога. Не са как се прави. И оцелях на капчица кръв. Ето. Оле, доминирам. О, чайте, аз стои направо ще излетя и тук ми се изгубиха всички до един. До един хедшот и тук умирам, естествено. Добре, изглежда, че с тази мишка не става за нищо, ще взема гейма. Или пак може би не, защото нищо не ми засича натисканията. И някой ми открадна кила, невероятно. Взех кил. Добре, 2 даже. Малекъв делеето и нещо. Добре, доминираме отново. Сли ми го върна, бе. Нищо, сега ще му го върна. По принцип, този канал ще има доста цензури за някои неща. Което малко да не е очаквано. Добре. Откъде ме? Чайте, що вече взе да ме настига, което не е добре. Върнах го. Добре. Бързо. Тук бе, изпасах всички си изстрели. Не, то се верно взе, че ме настига. Добре, има надежда да хванем един гейм. Тук останах без патрони, този няма ли някой да го би, бе? Тъй. О, минигън. О, добре. Трябва ми един кил само един кил ми трябва. Тук стана трудно да се работа. Защо го убихте, бе? Вижда ми, че има някой горе. Кой няма. Сега да убия някой със златния нож ще е по-трудно, отколкото мислите. Трябва ми някой, който няма да успее. Няма, те ми взеха по-рано кила и сега... Фан. Хайде! Хайде, де... Да! И сега то, ако вземе победата, аз ще си щупя лаптопа. Няма на тази карта нищо не мога да направя. Това беше за всичко днеска, хора. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа. И ще се видим следващия път.